Уважаеми господин председател, уважаеми господин Василев, по-скоро не уважаеми господин Василев, нормално е, когато вие се изказвате от трибуната, не само господин Орера, ми всички да са обърнали гръб на най-големия предател в залата, така че аз мисля, че абсолютно естествено е господин Василев даже да излязат хората, защото вашите изказвания са абсолютно безмислени и освен да кажете някой лъжа от трибуната, нищо друго не може да се случи. Така че неуважението на колегите към вас, господин Василев, е абсолютно естествено спрямо историята на вашите многократни предателства. Очаква се всички да ви обърнат гръб, не само ние. Всички ще ви обърнат гръб и вие ще го видите, независимо, че се направихте жалки опит да се кандидатирате за кмет. Господин Митев, изпросихте си забележка. Считам, че е умишлено. Заповядайте, господин Василев, за дуплика. Това го виждат всички български граждани. Между другото, той мисля, че много отдавна е ясно на тях за какво става въпрос. Дори не искам да го коментирам. Сега за Искрен Митев. Аз знам, че съм изпратил официално писмо до госпожа Цветослава Гълъбова в Курило, за да видим дали има свободни бройки по здравна пътека и той да бъде лекуван. Но огромното му желание да бъде засегнат и обиден и те го пускат, защото знаят, че той е наказателно неотговорен, поради това, че е невменяем, те го пускат напред. Той трябва да бъде поставен под запрещение и ние трябва да помислим дали е възможно да измислим един механизъм, в който Народното събрание да гласува изменения в закона и да поставим под запрещение във връзка с безумни, обидни изказвания на хора, които наистина не заслужават коментар. Принудително лечение, тук чувам, че трябва да му се налага. Той е звезда в ТикТок, предимно отрицателна звезда. Смеят му се всички на изказванията и показва как не трябва да се държи един народен представител. С обиди, квалификации, трудно му върви мисълта, но предвид лечението, което ще му наложим, предполагам, това ще се подобри. Благодаря. Благодаря ви, господин.